Дори и джачи. О, какво четеш? Тази интересна статия, колко е дразнещо някой да ти чете през рамото. Да, мразя тези хора. О, кликни там. 10 знаменитости сиамски близнаци. Как се разбрали? Ти си от тези хора в момента. Хенри! Суелвил се нуждае от нас. Какво става? Няма кога да обяснявам. Да дъпчем веднага. Но не знам какво става. Браво! Благодаря. О, не. Това ли е спешното? Показваш ми ново на метал? Не, искам да ти покажа нашите нови на метала. Какво? Да. Какво е това? Какво е това? Това не е на метал. Шегуваш ли се? Аз съм 100% сериозен. Какво? Защо? Няма смисъл.